клипче. Здравейте на всички от YouTube, аз съм Пепи, това едно клипче с Питака BG Gaming. Задъра къпър. Къпъна. Аз ти. Върва. Ми ще се загрявам към игра. Тайната съставка. Сега ще ги пръснем направо. Добре. А? Ако те убивате сега. Само че малко лагва с 40 FPS, защото като снимам. Ама е добре, нали? Ми 50 ще дига. Е, там има. Аз ти. Аз ще ти остали в описанието. Thank you very much. Thank you very much. Това е товер, съжи. Направихме в неговия канал. Опа, 7. О, фак. Значи, да ви кажа митото правилата на рундовете. Аз си. Ти, да. Не пръснах. Просто трябва да играеш и да спечелиш. Това. Значи сега на рунд се редуваме. Ще направим около 15-16 рунда. Хастатизатор. Де, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А фейскам има ли бе? Да. Що? Ама ти имаш камера, по фейскам не имаш. Голем ли го фейскам? Човек, единия драйвер на камерата не мога ми се инсталира. Аз ще го инсталирам. Е, как? Не, не, не. Оф, сега последния рунд права и давам на тебе. Гъзъл. I'm a rally. А то къде си пиш, че снима тук, бе? Червен. Това е FPS, нали? Кадрите, да. А. Кусно вада. О! Лагно. Най, за кадри, бе, джек. Еми, какво да направя? Това живота. О! Стари, стари, стари. О, изгоря един молотов. Ти се няма как да минеш, бе. Ще ви запиколим. О, добре, да кажем. Всички хора! Ара, бе, бе. What? Къде му пиве, деба? Със ти, само да слушаш скапания рунца. Нямаш много малко чек на 100 за мишката, бе. И що да е малко? Еми, иди да бре, иди да ги, няма да бъде на видео. Трябва да се слагаш тук, е най-удобно. Не, за да бъде. Топа ми беше тук, а всичко ми беше тук. И то е яко тук, да ти. Не, не е яко. Всички кабели се върват. Не, няма що. И то, колко кабели върват нагоре, бе? Не, не, не. Хиляда. Чай да ти взема оръжие. Не, не, си игра с пистолетче. Да. Си игра с пистолетче. Като искам. Лаква ли според тебе? Сес. Цъкаш. Не. Що не се свалиш? Нали не свали си, ама от. О, какво е. О! Плашнах те. О, как ще го застрелям то? Егвай, егвай, стрели! О, не! Сер презареждаш, нали знаеш? What? Батрат се отлежаш! А то ги пише тия противници на камерата, нали бе? Да. Червено колец. Ти знаеш ли те как ти се включва микрофона? Компютъра? Да! Моя микрофон си в камерата. Е, ми трябва да помниш това! Ние не чуваме, бе! За какво? То трябва да се чува в тази игра. Ти ще чуваш, аре ти ще чуваш. Аз ти казвам. I'm alright. Let's go. Бене, бене. Бача, я скин. Тук ме флашнаха всички като ми. Сиди си.
умер, ще убив. Трябваше да си имаш фейскам, човек. Умря. Как скин? А, да. Това ги бие на плане. Тука ли е бомбата? Направи цък, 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 да. Аз не чух нищо пък. Еса каза цък, цък. Суба заради на това му бомбата. Това е за вас, какъде. Много обичам да ги тролвам. Кой е гугъз? Не, аз с бомче не мога. Чисти, не, джигата. Това да го стрелят, не черно те. 23 секунди в камер, виж колко е пизвана. Ма не лагва, бе? Ако имаш 2 минути, още е за килагва. Така е, гледаш на OBS, ако снимаш. Ти бой имаш OBS. Да, не видиш някой мой клип и ще видиш, че съм с OBS. Що си с тебе ще бъде? Туре! Еми. Те са някакви прото, бе, човек. Трябваше да се изтегнеш ти това, ама. Как не се сещаш? Той му ли лайкове, бе? Комедия, що това е комедия? Сега сме заговорили. Смяна на отборите. Сега ще се те вижда. Що това? Така се. Гей, как става? Бегас. Ги го вклежи. Гей. Така. Ти си да, аре. Бежи го. Чай сега, е тук някъде му надима. Затова си ще е комедия. Това жълтия, какво е? Ти колко го напремаш, жените? Но вижда. Не! Стреляй! За малко! Верно, че я вижда колко малко. Ето по-бе, искам пускам стримове. Защото съм се нагласил на това, на клавиатурата. Ctrl, F6 и B и 8. Само натискай F2 и F1, защото спреш клипа. F2 се паузира, F1 се спира. Това е яко за паузирането. Аз съм бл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 bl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 
Саш, ги пръснаме, бе. Вие какво си мислите? Аз съм много добър на CS. Бъни хопка. Ah!
А, не сте го видяли? Го е дитна. То повече има ли такова право, като си почти известен? Да. Когато си безизвестен, не си това. Рек. Гет рек. Пърли, пърли. Молотов! Това го има в GTA 3. Кое? Така е отходил преди мен. Тука сега... Нищо не виждам на река преди. Там... Нямаш никакво. Не се. Ма добре, защо се самоубих? What? Как се самоубих? Самоубихте се! А как? Бък, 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 бък. Диз бък. Чао, последния му прави, сега си ти, нали? А с кого си така да вземаш обезжило? Кого беше? Кажи го. Не сега си представям как падаш и умираш. Дали трябва ще сложа на това. Пише FPS максимум. Аз съм го нагласил на 60 да не лагва. О, фак, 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 фак. Ако тръгнеш на 140, какво ще стане? Нищо. Така е по-хубаво. Защото аз мога да още да вода повече FPS, но аз съм го нагласил до 60 да ми вадя. Аз по принцип вода до 200. Не знам, Кения си сега ги избил така. Обе, заредиха ли бомбата тия, бе? Не, ще ми се заложи. Поставете бомбата! Ми ето я, тъпата бомба! Просто ще заложим бомбата, не че ли? Ти ли бе? Опа! Не! Кажи ти ли бе? Зими. За то наше! О, ес! Ти си. Че са? А как ти взимам? Не, да, уръжиш ми просто мам бой. Сто права си давам. Тофи се? Да, давай! Тръгваме с джъмп. Не. Винг. Знае къде. Той какво прави? Седи си апа към ръча. Аре! Бърш ми главата. Мале, значи виж сега. Ти два, нали още 4 рунда ще изиграш. Аз още 4. Thank you. Да по-точно ти става ли? Да не е много дълъг. И то не трябва да е дълъг. Защото аз виж си съм правил по 40 минутен клип. Тук имаш ли някой? Има, егве! Давайте ви се! Егве! Да! Аз го дудрам в главата, той е тапанар! Брат, ама ти не знаеш как да купуваш, да спривваш. Ти трябва да си държиш местото на един някакъв. Окей, хора. Оф, що пал от мене бомбата? Взимай я ти. Ясно ли? Топа ще ръшнем от тук. Ама първо не ми изписа на картата, човек. Представи ми е. Еми аз не искам да съм... Забуди го с ножа. О, фак, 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 фак. Газ. Бига! Джиджи. А тук не пише киловете. Море ясно. Винаги така става. Ама не трябва да клякаш, бе. Трябва или като правиш така, като си до това, и е така резко в ляво, дясно и скоп на лево настрани, ще ти дойде. Той играе в Fortnite. Да.
с колко пъти ще имам, но това е вече много възнаграда. Трябва да си направиш това да ти свети по друг начин. То не може. Това само може. Ето. Може да ти е забързано. Че са? Аз съм, нали да. Гъни. Че се сложи на него скин. Тъмни го главата, знаеш. Той се прачи, те не са ми окей. Хайде, не ли съм? Аз ще си, сигурно. Of world. Аз почти всички са такова. Скинни. Ти си вече, Джой. Това е чем? Тук бях. Стреляй, бе! Да, аз там видях, защото са лигава. Окей, хора! О! И като се седа на клипа, какво стана нищо? Лайк на този старите бъде. О! О, вау! О, ми! А, що ми че изписваш? Трас. Това, що не ти изписваш? Виж, не изписваш, да? I'm right! Стреляй! Бах, якото скалча, брат! О, Галил! Нямам на Галила. Почти на всички имам вече скинове. Тук има. Знам, видях. Ото е май ритми. 40 секунди, 40... Какво правиш? Заколих го! Аз ще ръшна тук. Няма време. Ходи към мача. Това ще правя. Фак! Добре, не! И що са такива гадни тия? Мангали. Да, ако искаш да приключим епизода. Да. И окей, хора, това ще бъде от епизода. Надявам се да ви харесал и... Бай-бай!